Здравей, аз съм Ети. Отдавна не сме си говорили. Затова се включвам с едно бързо представяне. Надявам се да е бързо. Малко се отплесвам. Надявам се да е бързо представяне на 2 книги от български автори. Само искам да покажа. Имам си компания. Гогълче спи до мен. Той направо е припаднал, ако питате мен, ама както и да е. Така, надявам се да съм бърза по една минута на всяка книга и да ви покажа. Не съм ги чела, само ги представям сега, защото не ми остана време. Това са книгите ми, които съм планирала за месец октомври. Искрено се надявам да успея да ги прочита и да ги представя и двете пред вас. Книгата, едната е от Веселина Славова, Кралство от злато и поквара. Изглежда зашеметяващо добре, наистина. Прекрасна е. Освен това, цветните порезки преминават от корицата през страниците. Много яко изпълнение, наистина. Книгата се разказва за древна Атлантида. Вътре има цветна карта на света. Зачетах се, интересна е, добре е. Стилът е много по-изчистен от първата поредица на Веси. Много по-гладко върви историята. Хареса ми определено. На този етап аз съм стигнала до една трета от книгата. Една трета глупости. На 50-60 страница съм. Много ми харесва. Определено смятам, че изпълнението е страхотно. И се надявам и съдържанието до края да ме впечатлява, както до сега. Втората книга е втория роман на Анна Палазова. Това е пренареждане. Води се приключенски трилър. Вижда ли се? Така. Издават издателство Vision Books, на които аз се доверявам изключително много за редакцията и съдържанието обикновено на книгите. Те издават Емил Минчев, който ми е любимец, както предполагам знаеш. Многократно съм говорила. Книгата изглежда страхотно. Имаме си могъща частна организация, 40-те години на миналия век, издирва едно мистично племе, което може да притежава изключително способности. Имаме малко мистика, малко интрига, приключение. Води се приключенски трилър, но аз съм малко скептична към българските трилъри. Така че се надявам да е основно приключенски или екшен, приключенски екшен. Но, да, изгледа много прекрасно, нямаме цветни порезки, слава богу. Понякога много измарят. Изданието изглежда добре. Вътре също имаме няколко илюстрации, малки, тип ето такива просто виждат ли си? Така. Мисля, че тя ще ми хареса. Надявам се да успея да ги прочита.